мислите, успокоиха ли се нещата в страната, предвид, че говори се, че вие организирате протестите, а пък се вижда, че нямам партийни знамена. По някакъв начин друг ли ги организирате, подпомагате ли ги въобще, какво правите? Не, ние не ги подпомагаме, но ние ще бъдем гласа на всички тези протестиращи тук в парламента. И всичко това, което те предлагат, ние ще го внесем като законопроекти в парламента, за да може да се подобри качеството на живот на българските граждани. По всичко си личи, че ние не подкрепяме тези, в смисъл, с преки действия тези протести, но стоим зад хората и стоим зад тези искания, които те заслужено ги искат. Може би протестът за сега ще притихне, но пред нас предстои зимата, предстои увеличаване на цените на тока, парното, хранителните продукти, които вече се дигнаха, така че предстоят те първа, може би, и по-тежки протести от сегашните. Заради оставката на Валери Симеонов ли очаквате да притихнат? Не, това може би беше така искрата, която запали протестите, но не това ще бъде, не тази оставка ще бъде така прекратяване на тези действия от хората на страната. Всички виждаме в какво положение цялата страна, недоимъка, който го има, така че тези протести ще продължат според мен. Дайте малко на правителството да разкаже данните и цифрите 10, за бюджета. 10 години дадохме господин Патерински. Не ние. 10 години им даде българския народ. Но се видя, че в тези 10 години само ни цифри, и ни данни, и ни обещания. Явно тук хората в София, в министерствата, в Народното събрание живеят по един по-различен начин от това, където живеят хората по провинцията. Добре, но има ли някой, ако това правителство падне, който наистина да поеме държавната и политическа отговорност? Разбира се, че има. И суверенен ще каже. Единствената така алтернатива, единственият начин за излизане от тази ситуация е едни предсрочни избори, където хората ще кажат по програмите, по всичко това, което те виждат и чуват, кой ще е следващият, който ще управлява и който ще трябва да измъкне от блатото тази държава. Вие мислите ли, че може да повторите резултата си от 80 депутати, въпреки че сега имате 79, или да го увеличите още? Защо да не го увеличим? Защо да не го увеличите? Ами защото казват, че БСП е стигнало максимума си. Нали? Кой така го казва? Еми, и социолози, и анализатори, пък и не сте имали такъв добър резултат в последните години, какъвто направихте сега на предсрочните избори. Да, може би това е един добър резултат, но не мисля, че това е най-добрият резултат. Мисля, че БСП има още възможност. Работим чрез нашата алтернатива на бюджета, чрез визията на България, която изготвяме и която изготвяме с всички тези хора, които посещаваме по общини. Така че мисля, че имаме възможност за надграждане от този резултат. И да ви кажа нещо, което наистина е резонно. За да победите Борисов, трябва той много да си свали резултата, за да може... Да, и тук сте прав, действително, но аз мисля, че той умело това го прави последните месеци, така че... Добре, няма как да не ви попитам за старите автомобили. Предполагам, в Пещера карат доста стари автомобили. Пещера в цялата страна. Да. Ми там това... данъка сигурно няма да е много висок, защото все пак е Пещера, нали? Там общинските съвети. Да, среден за страната може би данък както е, но това е още един път бъркане на сиромаха, ако мога така на жаргон да кажа, на човека работещия, който кара старият автомобил, който въпреки, че така ироничното изказване на някои колеги, че щял да се увеличи колкото една кутия цигари, това е на увеличение. И то не е само този данък. Те се увеличиха няколко данък. В момента се готвят и още поредица от увеличения. Чуваме по различни коментари наши колеги от ГЕРБ, които се опитват да увеличат бюджета, но аз мисля, че това е правилният подход. Аз мисля, че правилният подход е точно обратното. Ние трябва да увеличим доходите на хората, да говорим за увеличаване на доходите на хората, да работим в тази посока, за да може тези цени, които се увеличават след това данъците, да не затруднат хората и действително да им покажем, че работейки за увеличаването, естествено ще се дигнат и данъците. А не първо да дигаме данъците, а после да догонваме разликата с увеличаване на доходите. Съгласен ли сте с Румен Радев, че при ветото, което той наложи, беше отхвърлено, че всъщност българина не че не мисли за чист въздух и за нормите на въздуха, това, че няма възможност да си купи по-нови автомобили? Абсолютно. Кой не иска да кара нова кола? И вие искате, и аз искам да карам нов автомобил, но всичко е по възможността на джоба, по парите, които изкара всеки един от нас. Ако се погледне, над 1 милион и 200 хиляди души живеят на прага и под прага на бедността, което сами по себе си говори, че няма такава възможност. А сега по госпожа Нинова иска да ми намали и заплатите на депутатите, и на всички, които са на
държавна издръжка. Да, аз подписах също под това искане. То ще бъде внесено, може би, още едната седмица от нашата парламентарна група. Мисля, че това е редно. Искате да се откажете от 500 и колко? И 4 или 40 беше? Тук не е въпрос от 500 или от 50. Въпросът е принципен. Въпросът е, че ние не увеличаваме доходите на хората, работейки за нашата страна, а увеличаваме собствените доходи на хората, които сме тук в тези меки килими, където, така казват хората, които ходим по тях, червения килим. И не мисля, че това е редно. Когато покажем, че се работи за просперитета на тази държава, тогава може би и народният представител, и министър, и заместник министъра трябва да вземе необходимата заплата спрямо заплатите, които са в. Да, не се върнем в едни партизански времена, от чумкарите да дойдат направо във властта. Няма такава опасност. Искате да кажете, че властта трябва да е така, каквато е стандарта на хората. Огледално на стандарта на хората, точно това искам да кажа. Това е едно огледало. Не може хората да работят в провинцията, в пещера, в големите заводи, 5-600 лева, 800 максимални заплати, а да искаме властта да взима хиляди. Добре, хиляди. Тази визия успяхте ли малко да дигнете резултата или да разширите така периметъра, това ще си доверието? Това ще се покаже на изборите. Но истината, която е, че на нашите срещи не идват само наши членове и симпатизанти, а идват хора и от други партии, задават различни въпроси. Понякога е провокативни, понякога. Сега заради една почерпка всеки ще дойде, заради едно безалкохолно. Мен не са ме почерпили, ако вие някъде сте ходили на някои визии и са ме почерпили, отделен въпрос. Жалко, че не сте така отворени да почерпите някой, как се казва, на едно безалкохолно се раждат политически разговори. Винаги можем да почерпим, да, и може би сте прави, но точно сега това са работни срещи и се вижда, че действително идват хора, които се интересуват и които търсят някаква альтернатива. Альтернатива за развитието на нашата страна. Младите, там се насочете, защото. Виждам и самия протест, който вие казахте, който се опитва да го пришият на БСП, че там голямата част са млади хора. Млади хора, които искат да останат и да живеят и да работят в нашата страна. И ние трябва да дадем всички, не само БСП, цялото политическо пространство, да дадем всичко възможно от себе си тези хора да не поемат към терминал 1 и 2 на летището и както всички тяхни брати и сестри да си търсят късмета някъде по света. Защото с администрацията няма да имате успех, но младите, ако ги хванете, наистина, защото държавата е на всички и защото ги изпращаме на терминал 1 и 2, а не да останем тук и да решим проблемите. Да, така е. Така е. Много правилно. И затова искам много и различни политики. Аз имах възможността да бъда няколко дни в Израел. Виждам там как работят с младите, виждам какви иновативни центрове за развитие на своя бизнес, център Перис и много други неща, които могат да бъдат еталон за развитието на нашата страна. Вярно ли е, че там вечер не е добре да се разхождат жените сами в Израел, защото. Не, няма такива. Така че. Ние не сме се разхождали вечер, но време бяхме на една конференция в Сена, парламента на Израел. Всичко беше абсолютно спокойно и държава, която с много висок стандарт, развиваща се, вървейки напред. Добре, благодаря ви за това интервю. Гордан Маленов в Патерински лайф по канал 3. Господин Иванов, здравейте. Здравейте. Защо освободихте Валери Симеонов и мислите, че сега няма да има настроение срещу това, че отхвърлихте ветото за старите автомобили? Господин Валери Симеонов, доколкото знае, ако ме питате за оставката му от като вице-премьер, това е личен акт и няма какво да го коментирам повече. Става въпрос, че имаше едни протести, които имаше така. Имаше протести на майките с деца, които са в неравностойно положение. Той се извини, след това се подаде оставката, но пак казвам, че това е личен акт и няма. Не, говоря, че протестите в един момент прераснаха. Прераснаха в протест цените на горивата и цените и завишението на данък, тъй нареченото завишение на данък на старите автомобили. Такова завишение аз считам, че няма да има, защото остава въпрос от 30 лева за дадена марка автомобил, нали, със съответната мощност, данъка да стане 45 лева, примерно, което е лев и нещо на месец. Говорим за промяна, която е в рамките на 30 до 50 лева, мисля, че е максимума, който ще плащат старите автомобили, което е до 2 лева
между 2 и 3 лева на месец, което не считам, че е нещо толкова фрапантно като увеличение, но друг е проблема тук според мен. Днес колегите го споменаха и вчера също. Всъщност става въпрос за автомобилите, които са тъй наречени автомобили N1. Това са автомобилите, мощните автомобили. Това са джипове, такива големи коли с голяма мощност, които плащаха до сега по 6 лева и 50 стотинки. Сега ще им се увеличи данъка и ще плащат по нормалните цени, които плащаме всички ние. Примерно по 5-600 лева, може и повече, по 1000 лева да плащат. И това е проблема. Аз не виждам защо БСП хвърлят с такава сила такива обвинения по медиите, нали, че ние увеличаваме данъка на старите коли. Не, ние не увеличаваме данъка на старите коли. Ние въвеждаме екотакса, която е екологичен компонент по-скоро в при определянето на данъка на старите автомобили. А въпросът ми към тях е защо и кой защитава те? Те според мен защитават тези, които имат мощни автомобили, които, пак казвам, до сега са плащали 6 лева и 50 стотинки на година. Това е много интересно. Това е за автомобилите N1, да? N1, да. За автомобилите N1 става въпрос. Значи, независимо колко коне имаш, плащаш данък 6 лева. 6 лева и 50 стотинки, да. И това са чисто нови автомобили, мощни автомобили, големи автомобили, които плащат по 6 лева и 50 стотинки. И сега те ще почнат да плащат както плащаме всички останали. Еми, до сега що не го правиха това нещо? Ами защото N1 е категорията, която те наречените товарни автомобили, и се считаше, че когато един автомобил е товарен, той е едва ли не специализиран автомобил и поради тази причина се плащаше по-нисък данък. Но питам аз, какво специално има в един джип? Че проходим и какво? Е, добре, но го ползвате за собствени нужди, нали? Да. Не го ползвате за... Да в гората. Ясно. Добре, и няма как да не ви попитам и за това, което каза пък и президента, че всъщност българите са готови да плащат и да спазват норми, свързани с въздуха, но пък нямат пари да си купят чисто нови автомобили. Ами аз мисля, че преди малко го споменах това нещо, че вижте, не става въпрос за дигане на данъка на старите автомобили. Увеличението на данъка ще бъде много малко, почти неусетно за гражданите, говорим, пак казвам, за 2 до 3, максимум 4 лева на месец. И това между другото да го кажем, това ще е под натиска на кметовете и тяхното... Значи това няма да е под натиска на кметовете, това ще бъде точно така с решение на кметовете. Къде, по какъв начин ще се увеличи и колко ще се увеличи данъка, ще решават кметовете. Защото знаете, че и Националното сдружение на общините... Те го искаха, тази промяна се искаше от Националното сдружение на общините, точно така, и тази промяна е направена по тяхно предложение. Допускате ли, че пък, примерно, опозицията в лицето на БСП може да извади свои хора на улицата, въпреки че не видяхме партийни знамена? Ами партийни знамена нямаше, но аз видях партийни членове на БСП от София. Прочетох в медиите за членове на БСП по страната, които са участвали в протестите. Така че аз не само мога да предполагам, а съм почти сигурен, че тези протести бяха провокирани от тяхна страна до някъде. Разбира се, това е демократично право да се протестира. Имаше и хора, които си протестираха просто поради това, поради несъгласие с някои от действията. Но, пак казвам, това е демократична процедура, която е напълно нормална, но не трябва да се политизира и не трябва да се изкарват хората по политически причини на улицата, ако мога така да се израза. И пак казвам, след като видяхме основни техни лица в градовете и в София, тези пари ще бъдат увеличени не само от таксата на автомобилите. Заложили сме закона за въздуха, за опазване на въздуха, възможност кметовете да взимат мерки по преодоляване на изправяне с фините прахови частици от изгарянето на дървесина, от изгарянето на гуми, изгаряне на дрехи. Тези неща са предвидени в закона и тези неща ще се спазват вече от кметовете и кметовете ще търпят санкции, ако не предприемат мерки по опазването на въздуха. Защо не инвестират в сероочистки? Ще се инвестира в възможност да се предостави на гражданите
ползват системи за пелети и така нататък, но това са част от мерките, записани в закона. А на товарните автомобили ще се дигне ли нещо данъка или те пак ще бъдат засегнати? Значи товарните автомобили не ги касаем. Говорим само за до 3 тона и половина, те наречените ННО. Добре, окей. Благодаря ви, Станислав Иванов в Пътенински лайф.